Аз съм предмет и нищо повече. Може да е хаотично и опасно, но това е нашият дом. Мъжът ми е на форума, в Сената. Докато той управлява Рим, аз управлявам живота, който му позволява да прави това. Аз съм жена от Новия Рим, от империята, която продължи след като Западът падна. Казват ми Лупа, вълчицата. Не помня какво беше името ми, което родителите ми дадоха. Бях на 3, когато римляните изгориха селото ми и ме докараха тук. На 7 бях продадена на господаря, който ме купи на пазара в Остия. Сега съм на 25. Аз съм предмет и нищо повече. Юридически погледнато, имам същите права като на масата, на която приготвям храната. Нямам право да откажа каквото и да е било. Нямам право да напусна. Нямам право да кажа не. Ставам преди изгрев слънце. Нося вода от фонтана на улицата, запалвам огъня, меля зърното за хляба. Господарката ми е добра към мен, не ме бие. Но Лидия, личната й фризьорка, има по-малко късмет. Виждала съм белезите по ръцете й от игли за коса, когато прическата на господарката не е станала идеално. Събирам си на едно тайно място по малко пари. Бавно. Монета по монета. Знам точно колко ми трябват, за да откупя свободата си. Изчислявам го всяка вечер преди сън. Само още 8 години. Най-много 10. Някои от нас никога не стигат до там. Забременяват. Детето им се ражда роб. Така е по закон. Автоматично. Аз родих едно дете, но господаря го продаде. Не знам къде е сега. Дали е живо, дали е добре. Не ви разказвам това, за да ви накарам да плачете. Разказвам ви го, защото исках някой да знае, че аз живях, чувствах и обичах. И всичко това, без дори да имам право да притежавам собственото си тяло. Вие имате нещо, за което аз мечтая всяка нощ. Правото да кажете не. Правото да напуснете. Да потърсите защита от тези, които се опитват да ви ограничават или да ви наранят. Не го приемайте за даденост. Изберете свободата си. В моето време жени като мен са умирали, без да са чути нито веднъж. Живейте така, сякаш живеете не само за себе си, но и за нас. Хюс. Аз съм Приска. Жена на Марк, майка на Кринт и малката Флавия, тя е на 4 месеца, още е кърмачи. Живеем на 3-ти етаж в Инсула на Собура. Познавате ли квартала? В добрите дни мирише само на канализация и готвена храна. Пълно е с крещящи деца, а пияни мъже се разхождат по стълбите. Може да е хаотично и опасно, но това е нашият дом. Работя. Вие, съвременните хора, си мислите само за матрони фатвиуми, като се спомене за римска жена. Това отзад е моят магазин. Продавам тъкани от сутринта. Мъжът ми е зидар, когато има работа. Когато няма, аз изкарвам прехраната на нашето семейство. Аз съм свободна жена. Технически съм под опекунството на брат си и той трябва да ми подписва по-сериозните сделки, но това е само формалност в нашите отношения. Но познавам много жени, които са под опекунството на мъже и тези мъже решават за нещата, които те са изкарали с ръцете си. Баща ми ме омъжи на 16 и избра Марк за мен. Не ме попита дали искам, но така е навсякъде. Но ние със съпруга ми се разбираме и изградихме любов и разбирателство помежду ни. Но знаете ли какво? Ако не беше така, мога да се разведа. Да, точно така. Ако Марк ме удари или реша, че не искам повече, мога да обявя пред свидетели, че го напускам. Зестрата ми се връща. Родих деца на Марк. Колко се молих на боговете за деца. Първото ни дете почина само на 2 дни. Второто на 6 месеца. Но Квинт оцеля.
Флавия също е добре. И молитвата ми всяка сутрин е все една и съща. Нека и двете ми деца да са живи до вечерта. Ходя на форума, гледам игрите, обичам да чувам шума от града, като се разхождам по улиците. Не съм затворена вкъщи като атинянките, онези горките жени. Римлянка съм. И животът на много римлянки е точно такъв като моя. Ако трябва да ви оставя едно важно послание, то е да не спирате и да не се отказвате. Дори системата и закона да не са направени за вас, с упоритост всичко се постига. Аз намирам начин да прехранвам семейството си без законът да е на моя страна, без да имам защита. Вие имате всичко това. Използвайте го. Клавдия Секунда съм, дъщеря на Клавдий Руф, сенатор, съпруга на Луций Валерий, майка на 3 сина. Аз съм Матрона. Аз съм жената, за която Рим е бил построен. Управлявам домакинство от 42 роби. Знам всичко. Колко масло имаме, кога трябва да платим на доставчика на хляб, кой от робите е болен и защо. Мъжът ми е на форума, в Сената, ходи на вечери с политически съюзници. Докато той управлява Рим, аз управлявам живота, който му позволява да прави това. От мен се очаква да съм стожер на римската добродетел, да съм вярна на мъжа си. Добродетелта е в тихото, в домашното, в невидимото. Самата Ливия е предяла вълна, нищо, че е била женена за божествения Август и всичко е можела да си позволи. Нашите добродетели са политически сигнали и ние, матроните, разбираме тези кодове много добре. Но нека ви кажа нещо, което не се пише в законите. Вчера Луций промени решението си за наследяването на нашия имот в Кампания. Промени го след като вечеряхме, говорихме и му казах мнението си. Аз нямам право да гласувам. Не изнасям речи на рострата, това не ми е работата. Но просто казах, мисля, Луций, че Гай Метел не е правилният човек. И той се замисли. На сутринта решението беше различно. Това е моята политика. Тиха, невидима и напълно ефективна. Имам имущество на моето собствено име. Наследих го от баща ми. Мога да го завещая, макар при условие. Мога да инвестирам, ако искам. Умидия, жена от моя кръг, притежава фабрика за тухли. Това е напълно нормално за нас. Никой не повдига вежди. Родих 3 живи сина. С третото раждане почти умрях. Благодарение на акушерката съм още на този свят. Никой не казва колко тежко и опасно може да бъде. Просто всички очакват от нас. И ние трябва да се справяме. Помнете, жени от 21 век, че властта не е само в официалните позиции. Аз управлявах от стаята за хранене, от спалнята, с уменията си да водя деликатни разговори. Това не е слабост. Но вие имате нещо повече в днешни времена. И тази сила, и трибуната. Не се отказвайте от нито едното и преследвайте мечтите си, независимо от обществените очаквания. Това е ваше право. Салвете! Аз съм Лициня и съм Вирго Весталис. Пазя огъня на Рим от 28 години. Остават ми още 2, докато се пенсионирам. Баща ми ме предаде на Понтифекс Максимус, когато бях на 8. Не попита дали искам, дали мечтая за мъж, за деца. Не е длъжен да ме пита, нито да се съобразява с мен. Но за щастие, харесвам живота, който изградих. От момента, в който прекрачих храма, станах напълно независима жена. Няма други в Рим като нас. Аз не съм под властта на баща, съпруг или опекун. Нито един мъж в Рим не може да взема решение вместо мен. Мога да пиша завещание, без да имам нужда от чужд подпис. Мога да освобождавам роби. Ако мина покрай осъден престъпник на път към екзекуцията и нашите погледи се срещнат, той е свободен човек. Така казва закона. Само аз и моите сестри имаме тази сила в целия Рим. В съда моята дума не изисква клетва, както е при другите жени. Сенаторите се изправят, когато влизам. Имам ликтор, въоръжена охрана, символ на магистратска власт. Цената на тази свобода – 30 години целомъдрие. Ако наруша обета, ще ме погребат жива. В малка стая под земята.
с малко хляб и вода. И чакат. Случвало се в историята на града 10 пъти. Не на мен, но това е реалността, с която живея. Понякога вечер, когато пазя огъня сама, се питам как би изглеждал животът ми, ако се беше развил по другия път. Дали щях да имам деца? Дали щях да обичам мъж? После огънят премигва и се връщам. 30-те ми години почти изтичат. След 2 години ще съм свободна от клетвата си. На теория мога да се омъжа, но малко от нас го правят. Статусът е твърде специален, животът ни е протекал твърде различно. И повечето, които са се омъжили, казват, че съжаляват, защото попадат под юридическата власт на мъжа си. Ще получа държавна пенсия и ще живея охолмо. Не ме притиска материалната страна на живота, а се питам как да изпълня със смисъл оставащия ми. Мога да избера да стана филантроп, бизнес дама или посредник в политически спорове. Дори след пенсионирането ми, влиянието и връзките ми ще останат. А мога изобщо да не напускам колегията и да продължа да живея тук като уважавана старейшина. Хората очакват, че аз ще съм изгубена и оплашена заради такава дилема. Това е толкова далеч от истината. 28 години аз пазя огънят, от който зависи добруването на цялата империя. Научих се да живея изцяло в настоящия момент. Скъпи жени, независимо за какво мечтаете, знайте, че от вас зависи с какво ще влезете в следващия етап на вашия живот. Ако градите обич, сестринство, ако инвестирате интелектуално, духовно и финансово в себе си, тогава ще извлечете най-доброто от това, което обстоятелствата ви предлагат. Евдокия съм аз. Вдовица съм на търговец от Константинопол. Мъжът ми внезапно почина преди година. Още съм длъжна да нося траурните дрехи. От тогава съм сама. Аз съм жена от Новия Рим. От империята, която продължи след като Западът падна. Правото на Юстиниан е моето право. Ние, жените, вече нямаме опекуни и юридически не сме под властта на мъжете. Аз мога да управлявам имуществото и да взема децата си. Второто трудно можеше да се случи в Стария Рим. Мога да подписвам договори. Не ми трябва мъж, за да потвърди, че съществувам. Но разводът е вече друга история. Баща ми се е развеждал 2 пъти. Просто, бързо, с писмо. Аз нямаше да мога, ако ми се беше наложило. Трябват ми основания, съд, свидетели. Ако реша да напусна брак без правилната причина, трябва да платя глоба, която е непосилна за почти всички жени в империята. 5 лири злато, които са равни на 30 години труд. Губя зестрата си. Нямам право да взема децата със себе си. Оставам презряна и без нищо. Църквата казва, бракът е свещен. Явно е по-свещен за жените, отколкото за мъжете. Ако мъжът ми беше жив и исках да го напусна, имах 3 основания. Ако е заговорил срещу императора, ако ме е обвинил лъжливо в прелюбодейство, ако ме е малтретирал, ако той е прелюбодеец, ако е пияница и безделник, това няма никакво значение за закона. Не живеем в идеален свят, нито тогава, нито сега. Но научих едно. Системата винаги оставя пукнатини. Въпросът е дали ще ги намериш. Моите наблюдения показват, че всяко поколение получава различна комбинация от свобода и ограничение. Моето взе нещо и даде нещо. Вашето също. Но вие сте първото поколение жени в историята, в което разликата между това, което имате на хартия, и това, което можете реално да направите, е най-малка. Не оставяйте тази свобода да си отиде, защото историята умее да се връща и да повтаря едни